пирамидата на независимостта. Години това е независимостта на България. Нашия град просто заслужава. Освен, че е много тържествен, е много хубав, много слънчев ден. Чувствам се българен, горд съм. Това, което сега се случва в момента е тук на площад Кара първи е демонстрация на строеви хватки. Виждате, настроението отново е приповдигнато, но кулминацията предстои. Тържествена даря проверка, непосредствено след нея и аудиовизуалният спектакъл Звук и светлина. Мариана Трифонова, благодарим ти. Тържествата тук във Велико Търново потичат при засилени мерки за сигурност. При събраните се хора е Теодора Трифонова. Деди, добър вечер и честит празник. Разкажи ни повече за атмосферата при теб. Добър вечер и честит празник. Това, което можем да кажем, е, че тук няма въведени специални мерки във връзка с разпространението на коронавируса. Виждате и хората тук, няма дистанция между тях, но пък тържествата тук се провеждаха в момента при изключително засилени мерки за сигурност. Направени са импровизирани пътека на всички постъпи към площада, като са поставени метал детектори и се проверява багаж на всички хора, които идват тук. А настроението, както вие ти казах, тук е припознато и тържествено. Сега ще разговаряме с едно семейство, което е дошло тук, а именно семейство Милкови.